Вие сте с политиката на Прицел. Вижте темите и събеседниците до края на предаването. Здравите сили и здравата психика. Говори професор Антоанета Христова, политически психолог. На запад или на изток гледа елитът ни. Говори Антон Тодоров, политолог. Да, това са темите и събеседниците. Казвам добър ден на професор Христова, която е на нашата видеовръзка. Здравейте! Сега, здравите сили, те се самоназначиха, обявиха се кои са здравите сили и ще ни променят и така нататък. Аз да обърнем в началото на разговора внимание, ако искате, на здравата психика, дали още имаме като общество след толкова много избори, здрави сили, добри сили, промени, революции. Много се опитват да ни разместят психиката. Под много силен натиск сме да загубим пълна ориентация в времето и пространството. Това е една от характеристиките на здравата психика, да знаеш точно и адекватно къде се намираш, какво правиш и кое е поне не съвсем елементарна основа, истина и лъжа. 2 години живеем свят на лъжи, които се представят за истина. На емоции, които доминират всякакво рационално взимане на решение. На лъже пророци. На обвинение без основание. На липса на цел. Липса на кауза на държавата, в държавата. На вендета вместо принципно опит за вендета, вместо принципно налагане на справедливост. Тоест, това е среда, в която човек много лесно, особено базирайки се и на влиянието на медиите, тъй като медиите са основния фактор, който определя посоката на истината, защото наслагва мнения, защото наслагва обвинения, защото има възможността да разкрие, но има възможността и да скрие истината. И в цялата тази картина гражданина е една абсолютна жертва на обстоятелствата, на средата и на политически лидери, които особено според мен се появиха през последните 2 години, които искаха да ни кажат, че се борят за по-добрия ни живот. Но много интересно защо нашия живот стана по-лош. Може, да, интересно защо се получи така. Но тая класа в момента, според вас, защо не казва истината? Абсолютно всички партии, защо се смущава да кажат, че няма да има правителство и през следващия парламент? Защото чисто математически, ако не работят ГЕРБ с промяната или промяната да се избере, ако не искат с ГЕРБ да работят с БСП и ДПС, то просто няма как да се случи. Защо не се излиза от това инфантилно говорене, че едва ли не някой от тях ще направи огромния пробив с 121 депутати и така нататък? Мисля си, че причините са две. Първата причина е, защото партиите, които говорят особено за това, че ще направят правителство, са убедени, че обществото го иска. Те смятат, че по този начин отварят обществото повече към това да чуе техните послания, да ги избере. Сега, това е и така, и така, и не е така. Веднага ще отговоря защо казвам, че е много сложна темата какво иска обществото. Защото в момента, ако трябва да кажем между кой и кой се решават изборите, това са твърдите ядра на политическите партии. Всички останали не харесват никой. Затова, независимо от това какво казваме, дали ще правим правителство или няма да правим правителство, това не е крайъгълния камък, около който останалите, които не харесват никой, ще бъдат активирани да гласуват и да изберат съответната партия, обещаваща им коалиция или правене на правителство. Това е от една страна неправилна или може би недостатъчно точна оценка или ако имат някакви вътрешни изследвания, дето се казва на мен не съм известни. Или поне моята оценка за ситуацията е това, което казах. Не толкова, че има отвореност към послания за правителство.
Защо е така? Защото хората, тези, които не харесват никой, те категорично не го харесват. Добре, категорично, ама те самите партии, аз не видях нито една от партиите, които... Говоря за основните, не коментирам сега тия подчертата или Венци Чикагото, да речем. Говоря за основните и дори двата основни претендента, ГЕРБ и ПП. Ами те не видях да направят и една стъпчица към... да покажат желание, че искат да излязат извън твърдото си ядро и да вземат някаква периферия. Няма дори нови лица... Те даже пък ПП-тата и ДБ се си покараха за листите, нали? Защото трябва да има за старите лица място. И изхвърлиха, да речем, нови кадри, като Христанов, Дунчев, отлетяха просто. Те не виждам какво правят, за да искат повече. Само секунда, аз ще кажа за ПП-тата, защо нищо не правят, за да искат повече. Но те искат повече, но защо не правят нищо? Защото не могат да направят нищо. Но преди това само да кажа, че втория фактор... Е, на мен поне така ми изглежда, че има изключително желание да се харесат на Американското посолство. А моето убеждение е, че Американското посолство държи да има правителство. В следващия период, който България ще попадне. Тоест, две в едно са причините някакси. Първата е самозаблуждение, може би, но второто е нещо, което би трябвало обаче вече да почнем да се изговаря много по-сериозно, тъй като по тази тема политиците губят, даже от твърдите избиратели не одобряват този начин на опит на харесване. Още нещо, което зададахте като въпрос сега за ПП-тата. ПП-тата са произведени за да не направят коалиция, но за да получат цялата власт. Защо не им трябват нито коалиции, не им трябват нито правителства? Защото те им тежат на изпълнението на целта. Изпълнението на целта е да достигнат до пълна власт, за да могат да разполагат с съответните ресурси на държавата и за да могат да постигнат инженеринговите цели. Когато постигнат инженеринговите цели, те трябва да могат да управляват ресурса. Представете си, ако са в правителство с други политически партии, които няма да им го разрешат. Както се изпокараха с Има такъв народ. Ние го видяхме всъщност, как се изпокарах. Точно така. Никой няма да им разреши. Затова те не могат да влязат нито в правителство, нито в коалиция. А единствената им задача, която те са си го и формулирали, е да имат пълно мнозинство. Но избирателите им не осъзнават, че те са произведени като субект, който трябва да стигне до крайната цел без отклонения. Тъй като те в коалиция не са нужни на своите създатели. А пък пълно мнозинство не виждам как ще постигнат. Това е абсурд. И те продължават да говорят и да съществуват и да мислят, защото аз съм убедена, че те си вярват. Тя ги надъхват. Ето тук говорим за психичното здраве. Нали? Добре, а техните конкуренти от ГЕРБ, които също искат много да се харесат на Американското посолство, и стигат до, нали, страхотни изпълнения. Приемаме нещо, което е противоконституционно, после ще видим. Там също няма обновление, разширяване, примерно, на подкрепата от други по-малки формации. Защо? Погледнато обаче обективно, в техните листи има много млади хора. Да, обаче са на по-задни позиции, примерно, някой, ако не се интересува, няма как да ги види. Да, има различни. Виждаме едни по-напред, едни по-назад, но аз виждам, не мога да кажа, че няма нови и млади хора в листите им. Това го има. Сега, целият проблем в момента на ГЕРБ е именно усещането за автономия. ГЕРБ се държи изключително успешно от гледна точка на лидиране. Нали, Борисов добре лидира партията си, отлично лидира партията си ситуация на криза и на натиск на тази партия от всички страни, което беше доскоро, вече не е така. Според мен те излязаха от притискането в ъгъла, в който ъгъл бяха поставени. Но не може да излезат над чисто, как да кажа, теми, които смятат, както те го наричат, общи теми с Продължаваме промяната и Демократична България, които теми обаче не са темите на обществото. Те смятат, че говорят по темите на обществото, но тъй като тези теми
войната в Украина. Тя е за някои тема, за други въобще не е тема. За по-голямата част е тежка тема. Тежка тема, която предизвиква вътрешно психичен конфликт. Или пък за еврото, което също е тема, която е много трудна тема. Трудна тема е, тъй като темата се създава изключително силен страх в обществото, за бъдещето. Нито една от двете теми, първата и втората, които споменах, не се разказва от политиците така, че българина да разбере неговата собствена полза, собствена полза и дивиденд. Така е, да, между другото, за разлика от ГЕРБ и промяната и други, които са за еврото, и ДПС да речем, възраждане, които са против еврото, си позволяват даже конспиративни теории, но работят против еврото здраво. Референдум правят, докато примерно ГЕРБ, промяната ДПС, и казват, ние трябва да го приемем, защото сме евроатлантици. Ама това не е аргумент. Не е аргумент, точно така. Затова обговарянето, обяснението, просто да покажат пример, че някъде няма инфлация, не стопява страховете. Значи, трябва да има много по-голямо интелектуално усилие, за да се направи пиар-кампания на съответните послания и да се структурира адекватно политическо говорене, за да може тези теми да бъдат наистина теми на тези политически партии, които са про съответната теза. Нали? Про войната и про, тоест, про защита и участие във войната от страна на България в някаква форма или по темата евро. Затова казвам, че все още партиите стоят в сферата на имагинерното им усещане, че те са избрани, че те ще бъдат те и че те могат да налагат тема. Uh-huh. И че може някой да каже, видите ли, така смятам, повярвайте ми правилно. Само че това вече е минал етап в развитието на доверието. Това доверие човек може да го получи само от твърдите си избиратели. Меките, тези, които се колебаят, тези, които са разочаровани от всичко и си остават къщи, те се печелят по друг начин. По какъв начин могат да бъдат спечелени тези хора? Като им говориш и даваш отговор на страховете им първо, като им даваш надежда второ, и то разумна и, как да кажа, стъпила на земята надежда, а не имагинерна, и като говориш реалистично, прагматично и човешки с тях, и познаваш и страховете им, и надеждите, и най-вече, да кажа още едно задължително условие, като им дадеш самочувствие за достоинство, а не за овце, които следват лидера си. Ами, не много партии се изкушават да гледат на хората като на овце, които трябва да следват лидера си. Даже от новите виждаме по какъв начин се държат някои, чисто лидера нещо като божество го пресъздават. Между другото, искам да ви попитам, понеже повдигнахте темата, която е една от болезните на войната в Украина. Не мога да разбера, професор Христова, гледам и социолози. Излизат и казват, ами ние българите сме русофили. Ама как се измерва това? Смисъл, наистина те не казват как го измерват това нещо. Сега мен, ако ме питат, понеже сме русофили и после правят заключението, че може би подкрепяме Путин. Ама как се измерва? Сега мен, ако ме пита някой, мразиш ли руснаците, ще кажа, не естествено. Как да мраза руснаците? И това, че съм против Путин, не означава, че мраза руснаците или тяхната култура или така нататък. Това означава ли, че съм русофил? Значи това, което правят социолозите в момента по отношение на тази тема, това е абсолютно некоректна методология за измерване. Абсолютно некоректна методология. И като че ли тази методология некоректна не, защото не знаят как да се мери, а защото трябва да произведат съответен резултат, да го съобщат и да могат да обяснат обратното, че да, е по-правилно. Как се измерва човек дали е русофил? Какво значи? Българите в момента, ако повече ги питате какви са, те никога няма да ви кажат, че мразят Русия.
В същото време са доста по-объркани наистина, според мен, по отношение оценката за Съединените американски щати. Въпреки това, има хора, които одобряват политиката на щатите, има хора, които одобряват политиката на Русия. Нали? В момента има такива, които защитават позицията на Путин. Разбира се, че по-голямата част съм сигурна, че не могат да приемат войната като форма на решаване на какъвто и да е проблем. И това е въпрос на вътрешно усещане на българина, че мрази крайната агресия. Виждате, че ние в историята на нашата, в нашата си история на битките за добро, ние не сме били крайно агресивни. Никога. Може би войните са показвали, че българите могат да бъдат добри войници в миналото, Първата световна война, Втората и така нататък. Обаче, въпреки всичко, ние сме добри войници, но не използваме това спрямо собственото си население или спрямо начина, по който разбираме да решаваме конфликтите си. Индивидуални са случаите, т.е. има много случаи на насилие и агресия, но те са съвсем друга е причината. Това не е национално-психологична особеност на справяне с проблеми. И затова аз съм сигурна, че българина категорично не одобрява войната в Украйна. И чу това, че първи са започнали руснаците, но никога няма да се изтрие отношението, доброто отношение към Русия и съмнителното отношение към Съединените американски щати, особено след такъв човек, който олицетворяваше щатите през последните години. Там, ето и сега гледах и анализатори, които съвсем не може човек да ги заподозрее в русофилство, а в путинофилство абсурд, нали? Които казват дори за Магницки и поставят двойните стандарти. И питат защо се правят тия неща преди изборите. И наистина, примерно, като видим сина на Байден, той какви щети е нанесъл на Украйна и колко съмнение има за милиони, които си е така щипнал, той що не е в Магницки, а разполага с парите си в Америка? Точно така. Точно така. Всичко е двоен, троен стандарт. Корупцията е характерна за всички държави. Абсолютно за всички държави. И това свръх внимание към България е елементарен е отговора. Отговаря на въпрос, че са им нужни за нещо и искат контрол върху управлението. Но това няма ли да роди по-скоро съпротива в обществото, защото е очевидно, само нас удрят. Излиза, че само България има корупция, в Румъния няма. Всички са добре, щатите са. Разбира се. И управлението, между другото, това, че се че политически партии, то големи политически партии се обвързват в говоренето си с американското посолство. Не, това е едно от... говоря даже и за ГЕРБ. Ако много добре водиш и лидираш политическата партия, имаш успехи. Това беше едно маничко, може би не толкова маничко, така катранче, което беше пуснато в доброто иначе представяне на лидирането. Но когато поставим всичките на една основа партии, в момента нека все пак да кажем по-дълбокия проблем на държавата за мен, защото за всеки е различен, аз мога да кажа моя. В момента не текат елементарни битки. В момента тече много тежка битка между децата на номенклатурата преди 89-та година, които дойдоха с ДБИПП, и останалия демократичен свят. Там някъде в тази битка, освен представителите на номенклатурата, които искат да си върнат властта и ресурса, и затова произвеждат този инженерингов проект. Там някъде се закачат през децата си, разбира се, че кой друг, на кого друг имат вяра. Руда, да. Оттам нататъка се закачат всички останали проблеми върху тях, използвайки ги. Тоест външните фактори, които съвпаднат този период, в който тези деца можеха да се появат и да бъдат ракетоносител и на допълнителни фактори, които да им дадат енергия за постигане на целта, за която споменах в началото. Затова в момента това е голямата битка. И за мен е много важно демократичната част от нашето общество да разбере, че в системата в България, в публичното пространство, едни се представят за демократи и за търсещи по-доброто развитие на България и справедливостта за отделния граждан, а фактически
Това са пипалата на преди 89-та година. И си задавам въпроса, кой обаче може да го разбере? Младите хора, дали могат да го разберат? Отговора ми е не. Ние нямаме история, тези хора, децата ни много малко познават какво се случи преди 89-та. Не стига това, ами те са свидетели и на, как да кажа, те са свидетели в собствените си семейства на баби и дядовци, част от които имат доста романтичен спомен за онзи период, в който са били. И тези деца са подложени на тежка манипулация, защото децата на номенклатурата са горе-долу, така, в младежка възраст и влизат заедно с тях в активния период на управление на държавата. Но практиките, опитите им как да управляват една държава идват от знанието на родителите им. А това е тоталитаризъм. Тотален тоталитаризъм. Това, особено говоря за тези, които са по-демократично ориентирани семейства, дължат го на децата си, това просвещение, за да могат да имат ориентири кога и кого избират. Така е. И кой кой? Разбира се, всяка промяна въобще е осъзнаването. Започва от семейството, не от телевизора. Нали, от... Дори това, което говорим ние, което говорите вие, нали, не бива някой да очаква, че ще е просвещение и така нататък. Сега трябва да работи в семейството си. Но и това не извинява партията, че трябва малко така по-сериозно да погледат на изборите, въпреки че явно са решили, че след тия ще има нови и не си дават много зор. Така, добре. Благодаря ви, професор Христова, за това включване. Уважаеми зрители, вижте новините на телевизия СКАТ, след тях продължаваме.